Портфолио приложението на Realistimo за телефони е вече тук. Следи цената на имотите си с актуални данни от недвижими имоти в системата на Realistimo. Разбери колко струват имотите ти и какъв е потенциалният наем, който могат да носят. Така ще си винаги информиран каква е стойността на имотите ти във всеки един момент. Изтегли приложението от App Store за Apple устройства и от Google Play за Android телефони. Ела на realistimo.com/портфолио. Ето как работи приложението. Направи си регистрация или си влез с Realistimo акаунта. Акаунт името е твоя телефонен номер. Регистрацията отнема само минутка. От главното меню избери бутона Добави имот, за да въведеш имот за следене. Въведи типа имот като апартамент или къща, например. След това вкарай малко повече информация за имота, като започнеш с локацията. Ако имота е в голям град, ще трябва да въведеш общината, града и квартала. Има и други незадължителни полета, като адреса, например, които можеш да попълниш само по желание. След това въведи информация за имота като квадратура, брой стаи, брой спални и брой сервизни помещения. Въведи и допълнителните полета за по-голяма точност. След като добавиш имота, Realistimo ще определи цената на имота, както и допълнителна ценова информация, като например потенциалния наем на подобен тип имоти към момента. Можеш да абонираш всеки твой имот за следене на пазарната оценка, апартамент или къща на село и дори други видове имоти от цяла България. Това е! Вече ще имаш актуална информация колко струва имота, като цената се обновява всеки месец. При желание можеш да добавиш и разходите, които плащаш за дадения имот, като например годишните данъци, такси за входа или за комплекса, както и други еднократни ремонти по имота. Това е само за твоя информация, за да гледаш пълната картинка, свързана с имотите ти. Портфолио апа ще ти сметне най-точно потенциалните приходи и разходи за всеки твой имот. Вече знаеш колко струват имотите ти. Въведи колкото имота искаш, за да следиш пълното си портфолио. Допълнително, всеки месец ще получаваш актуална стойност на имотите си директно в телефона си, за да знаеш как се променя цената. Освен това, в портфолио приложението добавихме бърз начин за връзка с специалисти по имоти и кредитиране, както и информационните видеа на Realistimo, за да си винаги в час с всичко свързано с недвижимите имоти в България. Портфолио апа на Realistimo ти помага да навигираш пазара на недвижими имоти в България, като калкулира пазарната цена на всеки твой имот, за да знаеш, а не да гадаеш. Портфолио от Realistimo е тук на realistimo.com/портфолио.